Здравейте, здравейте, скъпи зрители! Имам удоволствието да ви поканя в новото публицистично предаване срещу течението на телевизия България 24. То ще бъде остро актуално и ще ви показва онези процеси, които текат покрай тектоничния сблъсък между Океания и Евразия, който преживяваме в момента. Смятам, че предаването, благодарение на колегите от телевизия България 24 и с ваше съучастие, ще стане една открита трибуна, една открита дискусия, в която да обсъждаме огромното недоволство, което се надига по целия свят, от Шри-Ланка до Нидерландия, срещу налагания, вече устарял, световен ред. Световният ред на глобалното, т.е. на голямото нулиране, на глобалното затопляне, на миграционните вълни, с които заливат Европа, центровете на глобалната политика в Давос, в курорта Аспен, в Лондонското сити, в Вашингтон и в Брюксел. Да кажа няколко думи за себе си. Някои от вас може би ме познават. Аз водих в продължение на 10 години седмичното предаване в окото на бурята по телевизия Алфа. От 6 месеца правя друго предаване, също остро актуално, нарича се Отвъд заглавията, то се излъчва в YouTube, в моя канал. Имаме канал и в TikTok със същото заглавие, както и в Telegram, разбира се, за сега може би най-свободната медия. В TikTok и Telegram публикуваме кратки видеоматериали от политическото злободневие, а емисиите на Отвъд заглавията са в YouTube. Искам специално да благодаря на телевизия България 24 и конкретно на госпожа Светослава Рудов, която ме покани и ми даде възможност за една нова среща с вас. Мисля, че обясних защо нарекох предаването срещу течението. Защото по цялото човечеството се бунтува. По цялата планета избухват протести, които казионните медии не отразяват или най-малкото ги предъвкват в рамките на 5-10, хайде да речем 15 секунди. Мога веднага да дам пример. На 3 септември над 100 000 души протестираха срещу политиката на санкциите срещу Русия на Вацлавски намести, историческо място в Прага. Ние така и не разбрахме какво искаха протестиращите, каква декларация гласуваха. Чухме всъщност, че правителството на Петър Фиала, което предния ден, на 2 септември, едва оцеля в вод на недоверие, обещало на това огромно множество от чехи, които в никакъв случай не са русофили, те са по-скоро русофоби, заемат второ място по русофобия след поляците, че те били всъщност станали жертва на някаква червена пропаганда. Ето го Петър Фиала на вашия екран с американски цилиндър. И всичко това се дължало на противоестествените способности на Владимир Путин. Петър Фиала щял да направи агенция, която от някъде да купува газ за училищата, детските градини и обществените сгради. Това, разбира се, не каза нищо за огромното недоволство, което зрее в недрата на чешкото общество. Днес ще се спрем на този чешки бунт. Надявам се, както казах, да спомогнем така, щото управляващите България, които ще се нанесат на Дондуков 1 след 2 октомври, да знаят какво е общественото мнение в България. Защото всяка медия в края на краищата би трябвало да бъде и инструмент за политически и обществен натиск. Това мога да кажа в началото, като непременно уточнявам, че всички събития, които ще разглеждаме от тук нататък,
дали става дума за някакви обрати във войната в Украйна, дали става дума за нови пратки оръжия, нова, седма, осма степен на санкции или вторични санкции, които Вашингтон иска да въведе, вторични санкции. Това са санкции, които ще бъдат налагани на Индия, Китай и така нататък, на страните, които не са заклеймили Владимир Путин и неговото правителство. Независимо дали става дума и за инциденти, взривове, загадъчни убийства и така нататък, всички тези събития би трябвало да се разглеждат и в контекста на предстоящите избори. Защото управляващата наднационална банкерска върхушка и нейните служители в правителствата и парламентите по места ще се опитат в следващите 2 месеца да бетонират властта си, да я защитят срещу това надигнало се недоволство, което те всъщност крият чрез медиите, които притежават. И аз веднага ще ви кажа какви избори предстоят. Буквално след 3 дни, на 11 септември, ще помоля колегите да покажат таблицата, на 11 септември в Русия има регионални избори. Ще се избират губернатори, членове на това, което те наричат местни парламенти, местните законодателни събрания. Разбира се, тук там ще се избират и глави на автономните републики. Главен герой в тези събития, разбира се, ще бъде държавният глава Владимир Путин. На 25 септември имаме парламентарни избори в Италия. Тук като основни герои, които ще наблюдаваме, са Матео Салвини, създателят на патриотичната националистическа партия Лига, а също така и Джорджия Мелони, която създаде партията Италиански братя. Твърдят, че е била фашистка, защото госпожа Мелони имала един такъв особен поглед към политическото наследство на Мусолини. Малко след това, нека да покажем таблицата, на 9 октомври имаме президентски избори в Австрия, където според мен основна фигура ще бъде сегашния канцлер Карл Нехамер. И най-важното, на 16 октомври имаме 20-ти конгрес на китайската компартия. Разбира се, там главен герой е Си Цзинпин. Тук за малко ще прекъсна таблицата, за да напомня на зрителите, че на последния конгрес на китайската компартия, ККП ще я наричам, през 2017 година, беше решено до 2030 година Китай да изпревари Съединените щати като най-мощна икономика, а до 2050 комунизмът в китайския му вариант да стане господстващата доктрина за управление на света. Това е много важно. Ще гледаме какво ще решат сега. Дали няма да има корекции някакви на този график. Следващото събитие, отново таблицата да покажем, е на 8 ноември, когато в Съединените щати, сигурно знаете, ще се състоят междинните избори в Съединените щати. Отново ще гледаме сблъсък между Байдън и по-точно между джендаристката прогресистка фракция на Демократическата партия и колективния Тръмп, така да се изразя. Понеже говорим за колективния Запад, колективния Путин, можем да говорим и за колективния Тръмп. Това е консервативната част от републиканската партия. До година. На 18 юни имаме и президентски, и парламентарни избори в Турция. Аз не зная как един 80 милионен народ може в един и същи ден да проведе 2 съвсем различни избори, и президентски, и парламентарни, което подсказва, че Реджеп Ердоган си е опекал работата от преди това. Той, разбира се, ще спечели втори мандат, а неговата партия отново ще управлява. Тук не може да има никакво съмнение. И стигаме до 29 октомври, когато ще би трябвало да имаме парламентарни избори в Украйна. Ако до тогава войната свърши. Откроила съм като водеща фигура Володимир Зеленски, макар че мен да попитате, като ако дам ухо
на това, което се говори в телеграм-каналите и от украинска, и от руска страна, там много голяма популярност набира главнокомандващия генерал Валерий Залужний, който във всички случаи има по-голяма тежест и по-голям авторитет от настоящия държавен глава. Комедиантът, както го наричат неговите противници. На 17 март, или това ще е първия кръг, или ако има балотаж на 7 април, ще се проведат най-важните избори от всичко изброено до тук. Президентските избори в Русия. По новата конституция Владимир Путин има право на още един мандат. На 31 март обаче ще се проведат президентските избори в Украйна. Това вече 2024 година. И на 5 ноември 2024 година имаме президентски избори в Съединените щати. Отново ще наблюдаваме единоборството Байден-Тръмп. Аз се надявам, а и имам основание да предполагам, че до средата на 2024 година войната в Украйна би трябвало да е завършила по някакъв начин, все едно какъв. Аз мисля, че имаме достатъчно основания да смятаме, че границите на Украйна няма да останат същите. Това е почти невъзможно. Освен ако Русия не претърпи някакво разгромно поражение, например с ядрени оръжия. А ако границите на Украйна се променят и това бъде кодифицирано, например, с едно мирно споразумение, това означава окончателен край на следвоенния световен ред, на следвоенния консенсус. Ще започне едно преразглеждане на границите и можем да стигнем до регионални войни за реституция на някогашни територии. Така, както казах, управляващите, тази наднационална каста, се опитват да се задържат на власт, да спрат надигащото се недоволство. Въпреки това, на повърхността излизат протестите на огромни маси хора. И аз ще започна с движението Don't Pay UK, не плащай Британия, което се появи преди няколко месеца на острова. Можем да пуснем, например, зрителите да се насладят на песента, на песните по-точно, с които шотландците в Глазго си горяха сметките за ток. Нека да видим, това е едно събитие от 5 септември тази година. Колеги, ако искате, пуснете Глазго. Сега ще ви кажа, мисля, че да, той беше на 5 септември, точно така. Германците в Кьолн искат Северен поток. Те даже скандират Северен поток, имам предвид Северен поток 2. Ето, вижте, Nord Stream 2. Сега, какво означава това? Долу санкциите, казва този плакат. И искат веднага намаляване на цените на енергоносителите. Опитите едно 100 000 души да бъдат обвинявани в някакъв расизъм или комунизъм издават бесилието на управляващите. Очевидно е, че тази политика не може да продължи. Впрочем, гинеколожката, която управлява Европейската комисия, госпожа Урсула фон дер Лайен, обяви, че ще сложи пределни цени на руските енергоносители. Примерно по 50 евро за мегават час при газа. Обитателя на Кремъл веднага й отговори, че ако те посмеят да направят такова нещо, ще гледат енергоносители. И газ, и петрол, и въглища. Прескрив макарон. Просто Русия няма да продава. Значи, погледнете, от една страна демонизират Русия
Изгониха руски език, изгониха Достоевски и Толстой от университетите си. Снабдяват с най-модерните оръжия, които могат да бъдат раздавани, врага на Русия, украинския, по-точно киевския режим. И въпреки това смятат, че имат право да искат от Русия да им дава евтини енергоносители. Те ще определят цената, те купувача. Аз такова нахалство не съм виждала. Това е политика обречена. Тя не може да бъде устойчива. Но нека все пак да опитат, пък ако вярваме на всички прогнози, всички правителства, които в момента управляват държавите членки на Европейския съюз, понеже се подчиняват на тая политика, ще бъдат свалени. Ей го, Петър Фиала, например, ако след малко ще видите колко е гневен и как упреква 100 000 души в комунизъм. Но ето го, митинга на 3 септември на Вацлавски намести. Понеже нашите медии пропуснаха да кажат какво искат протестиращите в Чехия, а Чехия е ротационен председател при това на Европейския съюз, аз ще се постарая да ви прочета някои от лозунгите, които успях да сваля, и опорните точки в речите на ораторите. Ческо пшедевшим беше лозунга. Чехия над всичко, или Чешка република на пръвни мамисте. Чешката република на първо място. Това беше мотото на митинга. Какво искат протестиращите? Искаме чешко правителство, а не украинско, каза Зузана Захарникова, която е създател и председател на новата патриотична партия Триколор. Всъщност това не е даже партия, а движение. Тук след малко може би ще я видите, русата дама с огнено руса коса. Какво казва Иржи Хавел, който е лидер на движението, а има и такава партия, Чешки суверенитет. Той казва: искаме прекратяване на санкциите срещу Русия, които са причина за социалния срив и икономическата криза. Искаме пълен неутралитет на Чехия във войната в Украина и сключване на дългосрочен договор с Газпром. Ние сме против трайно заселване на украински бежанци в Чехия. Тук трябва да добавя, че към момента в Чехия има около 400 000 украински бежанци. И още по-важно, излизане от зелената сделка, наложена от Еврокомисията, край на зелената политика за въглеродна неутралност. Ако кабинетът, казвате, не подаде оставка до 25 септември, движението Триколор и Чешки суверенитет са постигнали споразумение с профсъюзите и с много кметове да обявят национално протестно неподчинение, гражданско неподчинение и да блокират пътищата, а ние знаем, че транспорта е кръвоносната система на всяка икономика. Не по-малко гневни са протестите във Франция срещу енергийната политика. И в Британия, и във Франция енергийните услуги поскъпнаха с около 80%. Това е на 28 август. Още сме август. Представете си колко ще струва енергията, било ток, било газ за отопление, примерно през ноември. Да пуснем и, ако искате, колеги, ако има възможност, и част от митинга в Берлин, който се състоя на 5. На 5 и в Берлин, и в Кьолн имаше протести. В Милано и в Неапол също гориха сметките си за ток. Очаквам, че в скоро време ще се надигне Северна Италия, където всъщност е град Милано, защото там е големия, крупния бизнес. Италианският бизнес страда най-много от санкциите, наложени на Русия, тъй като 40% от
газът, който италианската индустрия потребява, е именно руски газ. Между другото, да, благодаря. Между другото, в България се води един безсмислен спор. Той няма никакво основание във фактите. Твърди се, че ако ние подновим преговорите с Газпром, за да си изпълним договора, който имаме с тях поне до нова година, а също и да преговаряме за удължаването му, това щяло да наруши санкциите, наложени от Европейската комисия. Няма такива санкции. Искам да подчертая. Има някакъв регламент от 2014 година, който почти няма никаква връзка, да, пак налага санкции на Русия заради присъединяването на Крим, но никъде не се уточнява, не се говори точно за газ, Газпром или Северен поток 2 и така нататък. Нещо повече. На 17 май Европейската комисия в лицето на госпожа Урсула фон дер Лайен съобщи, че издава инструкции как да се прилагат санкциите. Тези инструкции бяха наречени от един дипломат в Брюксел творческо недвусмислие. Извинете, творческо двусмислие. Защото те са написани така, че някои държави да могат да плащат газа в рубли, а други да не могат. Казано е, че всяка държава, всяка не компания може да си открие сметка в Газпром банк, но не бива да плаща в рубли. Тогава Путин обясни, че всъщност държавата, консуматор, примерно България, да, няма да плаща в рубли. Ще плаща в евро или в долари, каквато е валутата уточнена в договора ни, но ще ги плати в сметка в Газпром банк. А дилърите на Газпром банк ще вземат тези евра и на Московската фондова борса ще купят рубли и с тази сума ще я внесат, ще я заложат в сметката на Газпром в Газпром банк. Значи ти не плащаш в рубли, ти плащаш в евро. В момента, в който платиш в евро, количествата се смятат за заплатени. Така че когато Асен Василев казва, ние си платихме, ама те ни върнаха парите, нужно е колегите репортери да попитат в коя банка платихте количествата, които би трябвало да получим по договор. Защото може да са ги платили, примерно, в Банк в Нью Йорк, знам ли? Или в някоя друга банка, която открадна, конфискува просто авуарите, те възлизаха на близо 400 милиарда долара, авуарите на Русия в тази банка. Такмо за това се наложи всички държави, които ползват руски газ, да плащат в сметки в Газпром банк. И всъщност това беше много добре обяснено, не от някой друг, а от Марио Драги, доскорошния министър-председател на Италия. Но Марио Драги в своята кариера е бил много повече от италиански премиер. От 2011 до 2019 година той беше президент на Европейската централна банка, която определяше валутната и въобще паричната политика на държавите членки. Банката, която печата еврата. Той обясни фактически, че умишлено указанията създават една сива зона, така че който иска да се възползва, а който е качил на власт продажници, да не се възползва и да спазва санкциите. Искам да чуем изявлението, което Марио Драги направи на 10 май, когато пребиваваше във Вашингтон. Тогава той ходи до Вашингтон, за да убеди Джо да не си прави майтапи с европейската икономика, защото той от това нищо няма да спечели. Колеги, нека да пуснем изявлението на Марио Драги. Така, продължавам с протестите. Забележете, в момента се набива в общественото съзнание тезата, че тази зима народите, цялото човечество едва ли не, са обречени на глад
защото Украина има трудности да си изнесе зърното в чужбина и да нахрани човечеството. Всъщност, Украина никога не е произвеждала повече от 20 милиона тона зърно, като в подзърно се има предвид не само пшеница, овес, царевица, много царевица, правят слънчоглед, но също гречка, грах и така нататък. Човечеството потребява 900 милиона тона само пшеница. Само пшеницата е 900 милиона тона. Тоест, Украина е всичко друго, но не и държавата или нацията, която захранва Европа или, да не говорим за Близкия изток, за по-далечни страни, с хляб. И въпреки, че внушават, че предстои криза, а обективни условия за такава няма, те може да я предизвикат по техните политически технологии, но обективни условия за криза няма. Въпреки това, те принуждават европейските фермери да си избиват животните. В най-либералната държава, Нидерландия, където се подвизава министърка на азота, представете си. Хага има министър на азота, министърка. Там са решили една трета от кравите, от едрия рогат добитък, да бъде избит. И в тази връзка, от юни месец до сега, не стихват протестите на нидерландските фермери. Искам да ви покажа картина. Те блокираха пътища. Нападат, ето вижте ги тук, нападат полицейските коли, които уж отиват да ги разпръснат. Изсипаха тонове тор на границата между Холандия и Германия. Разбира се, германските фермери също ги подкрепиха. Те също протестират срещу високите цени на бензина, въобще на горивата. Второ, на абсурдната зелена политика на Европейския съюз. Може да видите тук някъде един лозунг, който гласи, че гласи следното. И да ни забраните, ние винаги ще отглеждаме животни. Освен това, има и други причини за този протест. Например, поскъпването, пак заради санкциите срещу Русия, на торовете, на минералните торове, без които никое земеделие съвременно не е възможно. Казах ли, че фермерите бяха подкрепени от рибарите и в един момент дори пристанищата на Холандия, тази някогашна империя, бяха блокирани. Да, достатъчно, благодаря, колеги. Тъй, какво излезе в крайна сметка? Какъв е извода от всичко, за което говорихме досега? Оказва се, че големия просперитет на Европа след Втората световна война, високия стандарт на живот, високите и технологии, заради което тя е привлекателна, привлекателна и за арабите, и африканците, грузинците, арменците, всички искат да дойдат в Европа. Защо? Защото там се живее добре, там се живее свободно и охолно, там има много мощна социална защита и за майчинство, и за пенсиите и нататък. Оказа се, че цялото това благоденствие се дължи на факта, че през всичките тези години, близо 80, Европа е била снабдявана с евтини и достъпни руски енергоресурси. Че тя е станала това, което е захранвана от Русия. Иначе веднага възниква въпроса, защо Франция щяла да внася скъп ток. Франция да внася ток. Франция с 50-те ядрени реактора ще внася ток. Или пък Италия да вземем, или пък самата Германия, където имаме вълна, просто каскада, каскада от фалити. И то фалити на големи индустриални предприятия, за малките пекарни, за дребния семейния бизнес да не говорим. Той там отдавна фалира. Улиците, включително и в Франкфурт на Майн,
столицата, така да се каже, финансовото сърце на, на Европа, дори там тротуарите са обрамчени от просеци и бездомници. Защо? Защото Русия спря енергоносителите. По Северен поток 1 вървят само колко? 9% от капацитета му. По-точно от това, което е било доставено до края на 2021 година. Хем искат газ, хем не разрешават Русия да извършва необходимите технологични процеси, за да поддържа този газопровод. Например, да ремонтира, да прави дали ще някакъв профилактичен ремонт или основен на компресорните станции, които изтласкват газа по тръбата. Защото природният газ е газа и така като въздуха в стаята. Той трябва да бъде сгъстен, за да може да се движи. Затова са необходими компресорни станции. Те са на Siemens. Някои, доколкото зная, са и на Rolls-Royce. Но те трябва да имат поддръжка. Хем не позволяват на Русия да ги поддържа, хем реват на възбок, че тя ги оставила без енергоресурси. И аз вярвам на това, което каза преди около месец френският президент Емануел Макрон, че с санкциите срещу Русия, с войната, която се води повсеместно, и финансова, валутна, икономическа и информационна срещу Русия, благоденствието в Европа приключи. Лошото е, че ние ще теглим. Иначе правотата на историята май ще бъде на страната на Русия. Интересно ми е вие какво мислите. Предлагам да пуснем зрителите. Ще ви помоля, скъпи зрители, да говорим само по темите, които засегнахме в днешното предаване. Всеки зрител има по една минута. Просто за да могат повече хора да се включат в дискусията. Имаме ли зрител? Да, слушаме ви. За Франция да кажа няколко думи. Франция ще внася ток, тъй като затвориха над половината от ядрените си електроцентрали, ако следите новините. И аз, доколкото се знам, не са 50, ами над 70. Я не съм толкова сигурен, но моята информация е такава, над 70. 30 няколко атомни електроцентрали затвориха. Германия също затвори много атомни електроцентрали. Затвориха си и въглишните електроцентрали. Еми след като ти затваряш електроцентрали толкова много, не представете ли си една атомна електроцентрала, ама 30 няколко да затворят. Отделно германски, отделно и въглешни. Производството на ток намалява драстично. И като има по-малко производство на ток в Европа, пазара ще се погрижи по-малко да се консумира ток. Цените ще скочат до небето и хората ще започнат по-малко да консумират ток. Големи заводи ще спират работа, ще фалират и те ще спират да консумират ток. И Западна Европа ще ни заприлича на африканските държави. Като си фалират бизнес, за да фалираш една икономика от техните икономики, какво трябва да направиш? Да им фалираш бизнес. Да. Грешка няма да има. Като им фалираш бизнеса, ще заживеят по-зле и от нас. Това е толкова елементарно. Както казва Айнщайн, за да стигнеш до истината, трябва да опростиш нещата. И не, че някакви злои сили работят срещу тях, ами те сами си прижиават тази работа. Тия зелени талибани, дето вършат такива глупости, една зелена талибанка каза така, като я обвиниха, че оскъпили цената на тока. Големите заводи да платят скъпия ток. Ама големите заводи фалират. Се спират производства, как да го плащат. Фалирали фирми, как да плащат скъпия ток. И ей такива зелени талибани прокарват закони в Европарламента, които закони ще им сринат икономиците и бъдете сигурни, че след не толкова далечно време ще ги гледаме как ще заживеят по-зле и от хората в България. Тази лява либерална вълна, дето удари Западна Европа,
и тези гендър идеологите, това също са леви идеологии. Тези държави вече не са капиталистически. Ще ви дам само един пример. При капитализма частната собственост е свещена и неприкосновена. А какво става? Отидете в една западна държава и опитайте едно дърво да се отрежете в частната собственост. Ще ви скъсат от глави. Трябва да питате така наречената държава, т.е. тези от екология. Ако отрежете без да ги питате, ще ви скъсат от глави. Най-частната, говорим за дърво, за съдено самият теб в собствената си частна собственост. Да, ето ти го комунизма. Да, това, така. Тези държави по-скоро на комунистически започнаха ми приличат. Да, е, така това, Благодаря ви, че ми слушах. Благодаря ви, господине. Аз си спомням една шега на Владимир Путин през 2010 година. Той беше в Бундестага и ги пита: добре, газ не искате, защото, нали, руски, и защото отделя въглероден двуокис. Ядрената енергия не развивате. А с какво ще се топлите? С дърва ли? Но и за дърва, каза той, пак ще трябва в Сибир да дойдете. Дървения материал е там. Имаме зрител, заповядайте. Здравейте, госпожо Ташева. Милия Стоянова от София. Били сме заедно на протестни митинги с вас. Искам да ви кажа само две неща, за разлика от преждеговорившите, ще бъда кратка. Първо, докато България в Европейския съюз и в фашистското НАТО, няма живот за българите. И второто, което е, не може да се води такава антируска политика, буквално клинична русофобия, и да се очаква нещо естествено. Скоро чух една голяма глупост, че Урсула щела да наложи каква цена да, по каква цена да и продава Путин гъста и нефта, която е абсолютно глупост. Просто трябва България да се намери политик с гръб и с гръбнак, който да изкара България от Европейския съюз и НАТО. Ние там не сме юридически легитимни, защото ни натикаха там безко противоконституционно. И тогава вече ще върват нещата. Благодаря, бъдете живи и здрави и благодаря, че ви има, госпожо Ташева. Много ви благодаря, госпожо Стоянова. Да, вие сте напълно права. Какво се оказа? Че аз засегнах в изложението си този въпрос. Сега искам да акцентирам върху него. Вече не е изгодно да си член на Европейския съюз. Защото ако влезеш в Европейския съюз, победняваш и те разоряват. Той загуби своята най-привлекателна страна. И аз мисля, че предстоят процеси на разпад. А те може и да са започнали. Вижте, преди два месеца Емануел Макрон, френският президент, каза да замислим някакво ново европейско обединение, европейска общност, в която ще влезе сегашния Европейски съюз, ама ще влязат и други държави. Тоест, той се чуди как да преформатира Европейския съюз. Имаме зрител. Заповядайте. Ало? Ало, да. Свързах се с... Чувате ли ме в телевизията? Да, чуваме ви прекрасно. Добре, искам да кажа това. Имам чувството, че предателството в българския народ е заложено, генетично заложено. От времето, когато още във войната срещу турците, ако не е имало предатели, България нямало да падне по турско робство. А след това се създадаха, турците успяха да създадат и ние, и ничери, т.е. част от българите да воюват срещу българи. А сега, в днешно време се явиха толкова много предатели, които дойдоха, израснаха и тук в борбата за власт, и толкова много предатели, които дойдоха от чужбина, и българският народ обаче ги търпи. И отново ще гласуват за такива предатели. Отново, аз се чудя как е възможно там да намираме промяната, която измами и излъга и тръгна, поведи българския народ в
в обратна посока, съсипа България. Как може хора да гласуват още за тях? Това е, което исках да кажа. Българи, не търпете предателите. Смърт и да махаме всички предатели от България. Да си отиват в Канада, в щатите, където искат. България трябва да бъде суверенна. Да, благодаря ви, господине. Първо, аз разбирам вашата болка. Тя е и наша болка. Но нека да не се самопринизяваме и да се охулваме така, че ние сме най-големите предатели. Вижте историята на Гърция. Предател до предател. Не сме ние най-черните в това отношение. А колкото до Харвардския експеримент на президента Румен Радев, обърнете внимание, че те действат като че ли по програма. Навсякъде, където възникнаха избори последните години, те слагат някакви безличия. Хора неграмотни, хора безотговорни. Може ли една гинеколожка да управлява 450 милиона европейци? Имам предвид Урсула фон дер Лайен, която има диплома на гинеколог, но тя не е работила дори по професията си, тъй като си е гледала 7-те деца. И въпреки това, по едно време е била и министър на отбраната, представете си, гинеколожка. Вижте Лиз Тръс, новата министър-председателка на Британия, която дори не е избрана. Но имаме зрител, ще продължим по-нататък. Кажете. Добър вечер. Добър вечер. Много се извинявам за това, че по този начин се обаждам. Обаче този Кирил Петков, който дойде на власт, без да има изобщо никакво запознанство с Русия, която за нас даде толкова много жертви и направи толкова много за България, и какво ли не беше за нас направено по времето, когато управляваше Тодор Живков и ние живеехме царски и всичко беше за нас позволено, и отпуски, и почивки, и всичко. А сега не можем да си позволиме дори да си купиме необходимата храна, да се храниме както трябва. И децата ни почти гладуват, като ядат боклуците, които Европейския съюз внася тук в България. Безкрайно ви благодаря за вниманието. Приятна вечер, госпожо Ташева. Благодаря ви и аз, госпожо. Абсолютно права сте. Просто нямам какво да добавя. Неграмотен, с ниска езикова култура, политическа култура, въобще всякаква култура. И много продажен. Това е образа на Юпито, което ни налагат внос на вербувани някъде българи, които да управляват България и след това да си вземат парите в офшорните сметки и да си живеят райски до края на живота си. Това е долу-горе тяхната философия. Но пак ще кажа, не е само у нас. Ами вижте, Германия има за външен министър една госпожа Анна-Лена Бербок. От зелените, разбира се. Тя буквално онзи ден каза, че не я интересува какво мислят германците след тези митинги, на които посветих днеска предаването. След тези искания. Хората си искат Северен поток 2, Nord Stream 2. Искат излизане от зелената сделка. Тя каза, че не я интересува какво мислят германците. За нея е важно мнението на украинските граждани. Анна-Лена Бербок. 40 годишна. И така. Може би следващото предаване ще посветим на Лиз Тръс и нейната квалификация. Искам да ви покажа как печално завърши едно нейно пътуване до Индия, до бившата колония. И как индийския външен министър направи с Лиз Тръс и така. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Довиждане до следващия четвъртък.